Преди около седмица тук в VBOX 7 стана популярно едно видео, в което се говореха глупости, въпреки че персонажа, който ги говореше, по принцип не говори глупости. Днес ще говорим малко повече за Pokemon Go. Няма как да не знаете какво е Pokemon Go. Нещо като зомби апокалипсис, но не съвсем. Да, наистина Pokemon вируса кара хората да обикалят по улиците по цял ден, но не за да ядат мозъци, а за да ловят покемони. И разбира се, тук също е трудно да останеш по средата. Повечето хора имат изградено мнение по въпроса и съответно, или сте един от тези, които са си купили външна батерия, за да могат да ловуват по-дълго време, или от тези, които смятат играта за голяма глупост и се опитват да й намерят кусури. Спокойно! И двата варианта са абсолютно приемливи, стига да знаем защо. А пък в това предаване все пак именно на този въпрос се опитвам да отговарям. И така, да се върнем в началото, където заговорих за видеото на Цецо Питанката. Дори не знам откъде да започна. Още в заглавието се загатва нещо фатално, което трябва да спре всеки един от покемон треньорите да играе играта. Сигурно даже веднага да я деинсталира от телефона си. Както останалите му видеа, пуснах и това с интерес, но за съжаление останах дълбоко разочарован. В видеото си Цецо Питанката в общи линии казва, че ако играеш Pokemon Go, Google всъщност тайно с камерата, която се използва от играта, ще сканира дома ти и видиш ли, след това ще продава снимките на дома ти на някого. Като основно доказателство бе даден фактът, че заради откраднатата информация стойността на Nintendo е нараснала с 8 милиарда долара. Нека да помислим обаче. Първо, вероятно наистина някой някъде търгува с лични данни на някой черен пазар, но някак си не ми звучи логично това да се случва на стоковата борса пред очите на милиарди гледащи. Второ, в случая на конкретно тази игра, Nintendo е просто инвеститор. Приложението е направено от Niantic, които са направили колаборация с компанията Pokemon. Трето, в играта съвсем спокойно можеш да изключиш камерата. Не е задължителен елемент за игрането. Даже повечето играчи го правят, защото когато камерата е включена, батерията на телефона пада по-бързо. Четвърто, ако Google иска да има снимка на банята ви, съм сигурен, че може да намери и по-легални начини да си я получи. В интернет всеки споделя много повече, отколкото би трябвало. Сам се излага на евентуална опасност от злоупотреба, но се обръща внимание само ако някой иска евентуално да краде информация. И пето. Приложението иска пълен достъп до Google акаунта само на ползвателите на iPhone. Разумните хора с Android нямат същия проблем. Това, което всъщност се ползва и на двете платформи, е ID-то ви за Google и самият имейл адрес. Нищо фрапантно, нищо сканиращо домът ви, пък и в най-скоро време, ако вече не е коригирано, ще се пусне апдейт, който кара приложението да иска от вас не пълен, а основен достъп до акаунта. И се замислете. В момента Niantic, Nintendo и Pokemon са попаднали на златно яйце. Наистина ли биха рискували да излъжат за нещо толкова важно, което може да съсипе целият им бизнес? И така, след като приключихме с Цецо Питанката, искам да адресирам и всички чисти хейтери, които смятат играта за тъпа, глупава и безполезна. Най-много ми харесва репликата: "Гледай ги какво са се забили в телефоните." Хората, които играят Pokemon Go, са хора, които така или иначе играят игри. Не е ли по-добре тези хора да го правят навън по улиците и сред природата, вместо в някоя стая? Дразня се и когато излезе новина за това, че еди кой си човек бил блъснат от кола или пък случайно паднал от скала, защото си гледал в телефона. Това някакси са неща, които ежедневно се случват и без Pokemon Go. Играта се игра от прекалено много хора. Повече от нормално е да се случват такива инциденти. За друго се дразня обаче, защото се говори само за блъснатите от коли, а никой не споменава, например, че тази игра изключително много помага на децата с двигателни проблеми да се раздвижат, или пък, че играчите на Pokemon Go безплатно разхождат кучета от приюти. Както с всичко друго в живота, това е просто инструмент. Ако се научите как да го използвате, може да бъде изключително полезен. Ако не знаете как да го използвате пък, разбира се, може да си навредите. Единствено ви моля да не бъдете като коне с капаци. Ако не разбирате играта и защо хората играят, това не я прави лошо. Аз също не ходя да ловя покемони, но пък много ми харесва, че една игра може да накара толкова много хора да си станат от дупетата и да се разхождат по цял ден. Това беше от мен за днес. Надявам се да съм ви бил полезен. До следващия път!